беше лоша идеята на Светослав Дяков да намери Джонатан Кафу в добра позиция. Пресечен бе паса. Продължава Ендонг със своето движение. Вече в наказателното поле Юлис Ендонг. Двоен рикошет се получи. Топката отново. След днешната загуба на Левски от Берое с 0 на 1. Лудогорци могат да натрупат още по-сериозна преднина пред сини. Кешеро към Кафу. Финтова на Кафу. Спряне. Марселиньо. Добри действия на Марселиньо. Игра индивидуално между няколко футболисти. Сбърка с подаването и контратака на Лудогорец, организирана от Джонатан Кафу, който напредва. Ендонг застана с тяло срещу Кафу. Спря го чисто. И сега подава Юлис Ендонг. Финтова на Ендонг. Добре продължи към Генчев. Той стига до топката. Може да центрира. Финт на Генчев. Сменя посоката. Коварно.